В световен аспект футбол вече няма. Няма футбол. Всичко е измама, нагласени мачове и чернотото, букмейкърски измами. И ще ви кажа защо. Защото последните два мача се пролича черно на бяло. Сега говорим за световното първенство в шибаната Америка, гнусната Канада и скапаното Мексико, където опорочиха футбола. Мръсните американски гадови опорочиха футбола. Първо накъсаха играта от две полувремена на 4 полувремена, а после нагласиха така резултатите, както да им харесва на тях, кой както си е платил и кой които привилегии има, колко известен, какви приятелски отношения, колко е свързал с ФИФА, с УЕФА и пълен тъшак. Притикаха отбори, които играеха истински футбол, за сметка на други отбори, които са гола вода. И ще ви дам примери. Първо ще ви кажа, че аз говоря като специалист, защото съм менеджер на 3 футболисти във Франция, в смисъл моите синове, които играят много добре футбол и в нас имам сигурно 2 кг медали. 2 кг медали, плюс тениски, плюс такива подарени комплекти, анцузи, топки, всякакви там дори парични награди, подарени от Френската футболна федерация. Говоря за детски футбол, защото моите синове са на 12, 10 и 14 годишна възраст и 3 са активни футболисти. И аз разбирам футбол, защото съм менеджер, техен менеджер. Говоря с треньори и работим на футбола и знам за какво става въпрос. Имам поглед. Сега ще ви кажа 2 примера, където скъпаняците ФИФА, УЕФА притикаха първо лъсна черно на бяло Белгия, Сенегал. Сенегал си бяха били Белгия като топла ляп. И помияра белгийския такъв треньор, отиде, говори, направени знаци, те си имат някакви знаци. Там към УЕФА, към ФИФА, към продажния съдия. И знака ще забележите по-нататък в срещите, скъпи съотечественици, знака е така. Значи, задника, който иска да плаща и иска да се уреди матча, като направи така, означава, че спечели срещата срещу определена сума или някакви там техни приоритети. Пълен тъшак. Футбол в света няма. Така притикаха с фалшиви дуспи, с отменени голове Сенегал. Белгия притика Сенегал с фалшиви дуспи, отменени голове и с някакви фалшиви засади, с някакъв фалшив такъв съдия, футболен съдия, който нагласи матча в полза на Белгия. В полза на Белгия беше нагласен матча по най-гнусния, долен, очевиден начин. И това не е футбол. Това е измама. Това е широко мащабна измама на ФИФА и на УЕФА. Стоичков, ти сляп ли си, бе? Кажи на те спомяри там, защото си между тях, ФИФА, УЕФА. Кажи, че са измамници, бе. Ти, нали си много чистолюбив за футбола, за той, за оно и мари там нашите български говна. Кажи им, че те са измамници, че правят измами на чика, бе, човек. Сега, значи този белгийски отбор е толкова зле, толкова спръднал, толкова сумрял. Има един Лукако, препаднал черен шебек, който е един единствен и той не може да играе. И той е пълен дървеняк. Скован от всякъде. Ако не му подложат
някой дуспа или пък нагласена, или пък някоя ситуация там, някой да му даде топката, той не мога вкара гол никога. Лукако от Белгия. Пълен тъшак. Белгийци нямат никакъв футбол. Сенегал ги убиха. Да, и те са черни Сенегал, но играха със сърце и ги убиха, обаче FIFA UEFA там с този VR. Той е измамният фалшив VR, фалшиви засади, фалшиви не знам ко, отменили голови, отмениха голове и накрая подариха срещата на Белгия. Защото Белгия плаща, а Сенегал са скъсани. Така, следващите са те с нощния матч Хърватска-Португалия. Същата работа. Португалия ги няма огъбити. То с кон Роналдо, той не може да играе. Той ако не може да дуспа, нагласена дуспа да би, препаднал парализиран капут Роналдо, той гол не може да вкара, бе, хора. Той е такъв смутаняк. Хърватска биха Португалия на чика, отмениха им 3 гола. 3 гола отмениха на Хърватска и ги елиминираха по най-селския гнусен начин. Пак с VR, пак с измами, пак треньора на Португалия направи същия знак към UEFA и FIFA, там където са ръководството. Веднага засади, веднага отменени на голове. Дуспа на Роналдо, коня, умрелия гъс. Той разбира от футбол, колкото аз разбирам от космическа галактика. Пълен тъшак. FIFA, UEFA и този VR и фалшивите съдии убиха футбола. Футбол вече в света няма. Има само измами, нагласени мачове. Притикаха Хърватска ги биха от сърце. Реалният резултат е 3-1. Тъпите португалци се радват, защото съдиите VR, да не говорим за UEFA и FIFA, им подариха им това. Подариха им матч. Това не е футбол, бе. Това е мерд. На френски се казва мерд. Това е измама, това е гадост, това е лайна. Аз повече футбол няма да гледам. Световен мащаб, баса ми майката и помияри. Аз не вярвах, че в световен мащаб има такива помияри и измамници, които да нагласят по този начин мачовите. Притикаха този силния истински хърватски отбор, който игра с сърце, заради някакви мърши, португалски свини и заради някакъв кон убит Роналдо. Що бе? Защото помияр гдусе да и трябва последния му матч, защото той сега последно играл на световно, да бъдел такъв, някакъв печеливш. Ама той не му отива, той не може да играе. Той бяга 5 метра и се задъхва и умрял кон, припаднал. Роналдо. Капут. Хърватите играха, ги убиха. 3-1 беше за Хърватска. Истинският резултат е 3-1 за Хърватска. Отмениха им голови, отмениха им това. Там засади, масади, някакви фалшиви изкуствени глупости. Притикаха ги по най-грозния селски начин. Аз, ако съм на треньора на Хърватска и ръководството на Хърватска, просто ще се отпиша от FIFA, UEFA, въобще няма да искам да участвам в никакво правителство, световно, европейско, и са пълни говна. Това са измамници, гнусни долни измамници. Това иска да кажа, бесен съм, че вече няма и футбол. В света вече няма и футбол.